По повод зачестилите сигнали за избуяла тревна растителност по паркове и междублокови пространства от община Кърджали твърдят, че се коси интензивно, а след това и дезинфекцира. Работят няколко групи по окосяването. След всяко окосяване площите се дезинфекцират срещу кърлежи с препарат, който е одобрен от Министерството на здравеопазването. Всичко се извършва по график. Окосени са всички паркове, са минати и са окосени и са третирани. В квартал Възрожденци вчера приключиха с междублокови пространства, детски площадки и са третирани. От днес или от утре се започва в квартал Веселчание. В квартал Студен кладенец също е окосен парк Студен кладенец, но пак е избояла тревата, ще се повтори и отново ще се дезинфекцира. В квартал Байкал са окосени паркове и детски площадки. Обяснението за високата тревна растителност в парк Простор. По-навътре в парка, да, има по-избояла трева. Това се дължи на обилните дъждове, които паднаха. Тези дни пак се очакват така обилни дъждове, след което пак тревата много по-бързо ще порасне и ще се изисква повторно косене на всички площи. От общината припомниха, че специализирана фирма извърши дезинсекция срещу комари в две поредни денонощия на 9 и 10 май, като следващото пръскане ще е през месец август.